тайните им служби очевидно са работили добре, след като тези документи, когато се появят, вие ще видите как Левски са знаели във всеки следващ град къде отива. Те са го следяли много преди да го заловят, което е тъжно. Те са знаели дори съставите на отделни революционни комитети, което означава вече по веригата наистина една информация, която е текла непрекъснато. И това вече поставя другия въпрос. Тези наивни български чисти души, като Левски и като другите, които са вярвали, че са жертва, те наистина са жертва. Те наистина са жертва на своя идеализъм, на своята наивност и на своята доброта, защото ти, когато не предполагаш, че можеш да станеш предател, ти не го допускаш и до този, с който си делиш залъка. Но се оказва, че точно с тези, с които е делял залъка, които са били непрекъснато с него, в крайна сметка са го предали. И то системно. Тук не говорим за инцидентно, отишъл там го хванете. Не системно. Значи това месеци наред тази информация е текла. Години наред е текла. Сега, Левски не е единствения пример. Знаете, че четата на Хаджи Димитър е една от малкото, която е причакана вече, когато минава Дунава. Защо? Защото от благодетелната дружина казват на руския консул казва на френския съобщава на турците. Те ги знаят къде ще минат и в крайна сметка ги чакат. Великите сили няма да позволят тук в България да се вдигат големи въстания, бунтове и така нататък, ако не е изгодно за тях, ако момента не е подходящ за някого, който да нахлуе. Било австрийци, било руснаци, било който и да било. Значи схемата е така. Благодетелната дружина на руския консул, той на френския, той на турците. Естествено. Защото не върви руския да каже директно на турските.